Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ви предлагам една красива, вкусна и лесна рецепта. Но преди да мина към нея, искам да ви подсетя, както винаги. Ако харесвате рецептите ми, но все още не сте абонирани за канала ми, направете го, напълно безплатно е и така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните рецепти на канала. А сега веднага към рецептата и за нея ще ми трябват 500 грама пилешко месо. Аз ползвам бяло пилешко месо, което ще смеля и ще превърна в кайма. Вие може директно да ползвате 500 грама кайма по ваш избор. Дори и да не е пилешка, пак ще имате вкусен резултат. Освен месото, ще ми трябва 100-120 грама ориз сорт басмати, едно яйце, 2 моркова, 1 голям домат и една голяма глава лук, плюс подправките, за които ще ви разкажа по-нататък в видеото. Сега аз ще смеля пилешкото месо заедно с половин глава лук. Ако ползвате готова кайма, просто смилате половин глава лук и добавяте към каймата. Втората половина от главата лук аз съм нарязала и тя ще влезе в соса за нашето ястие. Към нарязаният лук добавих и нарязаните морковчета. Домата съм го прекарала през рендето, за да получа доматено пюре, а оризът заливам с вряла вода и оставям за около 5 минутки на страна. Сега към смляното заедно с лука месо добавям и едно яйце и прибавям подправките. Първо сол, всичко е на вкус. Добавям също малко средно лют червен пипер и малко черен пипер. Може да добавите и други подправки по ваш вкус. Ако не обичате пикантен вкус, може да ползвате само сладък червен пипер. Разбърквам добре каймата и ако каймата ви се стори една идея по-течна, може да я сгъстите с малко галета или пшеничен гриз. Аз добавих моята кайма, една супина лъжица пшеничен гриз и вижте ето гъстотата на моята кайма. И преди да започна да формирам кюфтенца от каймата, аз слагам на котло на тиган, нагрявам съвсем малко олио и прехвърлям лукът и морковите в тигана. Те започват да се запържват на слаб огън, а аз през това време формирам топченца от каймата, които увалвам в отцеденият от врялата вода ориз. И така формирам всичките кюфтенца. Получават се 7 големи кръгли кюфтенца, увалени в ориз, и се връщам към тигана, където зеленчуците вече са умекнали. Към тях прибавям и настърганият домат. Продължавам да запържвам до пълното умекване на зеленчуците и след като постигна това, добавям и подправките към соса. Отново сол, червен и черен пипер и съм сложила малко риган. Сега наливам малко вода в умекналите вече зеленчуци. Нивото на водата в тигана е около 2 см. Сега чакам водичката да започне да ври и след завирането на водата, едно по едно, слагам в тигана готовите топченца, овалени в ориза. Котлонът ми е на 4-та степен от 9 общо. Покривам топченцата, засичам 35 максимум до 40 минути под капак да къкрят нашите топченца и ще видите как след 40 минути топчетата са се превърнали в големи пухкави бели таралещчета. Яденето ни е готово. Той има и кюфтенци, и ориз, и много хубав сос с зеленчуци. Всичко, което е необходимо за една вкуснотия. Ще разрежа да ви покажа и отвътре моите таралещчета и съм сигурна, че това ястие ще хареса не само на големите, но и на малките. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и ако тя ви е харесала, знаете, както винаги, долу в описанието под самото видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. Аз ви благодаря, че отново бяхме заедно, че сте избрали да гледате моя канал и моята рецепта. До нови вкусни срещи!